новият флагман на Ecovacs сред роботизираните прахосмокачки с МОП. И това е голямо събитие по няколко причини. Например, защото това е първата от дълго време роботизирана прахосмокачка, която има безторбово изпразване в докинг станцията. Така никога няма да се налага да купувате допълнителни турбички за отпадъци. Здравейте, аз съм Доминик и в днешния инсайт, където тествам роботи за вашия дом, ще разгледаме Ecovacs D-Bot X11 OmniCyclone. И предварително се извинявам за гласа си. Болен съм, така че се надявам да ми простите този път. X11 не е никак малък и определено няма да го донесете от дома в джоба си. Пакетът тежи 19,9 кг, но всичко, което има в него, няма от какво се изненадва, бе. Пакета включва роботизирана прахосмокачка с докинг станция и всички контейнери. И разбира се, инструкции за употреба. Имаме и отделно видео за свързването на прахосмокачката Ecovacs към мобилното им приложение. Така че, ако не знаете как да направите първоначалното свързване, линк към това видео ще намерите в описанието. Приложението на Ecovacs е класика в жанра. Можете да настроите куп неща там, като например в колко часа искате прахосмокачката да почиства, колко силно да е засмукването, колко вода да използва при миене, къде искате и не искате да почиства и така нататък и така нататък. Наистина има много възможности и тук при приложението на Ecovacs трябва да подчертая и дизайна му, както и колко приятно е да се работи с него. И ето най-накрая стигаме до самата прахосмокачка. Ще започнем с неговата всмукателна мощност и въпреки, че има всмукателна сила от 19,5 хиляди паскала, което само по себе си е доста, той ми показа по-добро почистване от други прахосмокачки с по-висока мощност. Вероятно това се дължи на технологията, която Ecovacs нарича Blast Technology. Благодарение на тази технология, тя има много по-голям успех при почистване с прахосмокачка и е чудесна и за дълбоко почистване на килими. Също така използва една основна четка и една странична четка за почистване. Класика. Тестовете бяха проведени върху различни твърди подови настилки и килими, където, както можете да си представите, се справи без никакви проблеми. Но където наистина трябва да му дам допълнителни точки, е почистването на косми и животински косми. В момента е най-добрият на пазара с 100% успеваемост във всички тестове. За мокро почистване използвам Mob Vallac Osmo Roller 2 чао. Mob Vallac в момента е доста популярен сред производителите на роботизирани прахосмокачки. И затова си има причина. С него мокрото почистване е по-ефективно, отколкото с две моб подложки, независимо дали са вибриращи или не, и много по-ефективно от обикновена моптъка. Освен това, H11 събира мръсната вода в резервоар в прахосмокачката и после я изпразва в докинг станцията, така че на пода не остава никаква мръсотия. Освен това му помага и камерата, както и AI технологията за разпознаване на петна, която вижда петната по пода и благодарение на това се справя с тях така както е нужно. Извършва много по-голям натиск върху пода и по този начин по-ефективно и по-бързо почиства дори засъхнали петна. Вала също така се изтегля от тялото на прахосмокачката чак до ъглите на стаите, а за да не намокри килима ви, мопа се повдига с 10 мм. X11 има и адаптивно повдигане както на основната, така и на страничната четка, за да не се замърсяват косъмчетата им по време на миене. Но това не го решават много производители. И после се случва така, че и страничната и основната четка са ви замърсени. Докинг станцията определено е силната страна на Ecovacs при този модел. Станцията допълва вода в прахосмокачката, а мръсната вода от прахосмокачката я излива в специално предназначен съд. Почиства и подсушава мопролката си, за да е готова за следващото почистване. Но най-важното тук е, че никога не се налага да купувате допълнителни турбички за отпадъци благодарение на пластмасовия контейнер, който може да се изпразва. Това е страхотно. А начинът, по който Ecovacs са го направили, наистина е много добър. Но има един малък недостатък. Не е толкова удобно, колкото просто да изхвърлите турбичката за отпадъци и да сложите нова. Контейнера понякога трябва да се изпразва, а също така от време на време и да се почиства. От друга страна, това работи перфектно, защото X11 перфектно събира животински коси и коса. А когато имате домашни любимци, логично е, че по-често ще имате пълен контейнер за отпадъци, който тук липсва, така че няма да харчите допълнителни пари. Станцията OmniCyclone ми харесва както от към функции, така и от към дизайн. Просто купувате робота и го използвате. За навигация и придвижване из дома X11 използва вътрешен лидар, който не е толкова ефективен, колкото класическата лазерна 360 градусова навигация, която обикновено се намира отгоре на прахосмокачката. И това ще усетите най-вече при първото картографиране, което отнема малко повече време. Ecovacs обаче умишлено е избрал тази технология. Благодарение на липсата на издатина, роботът е по-нисък. Роботът и без това е доста голям, като си има предвид мощния мотор и здравата всмукателна система, които заемат много място вътре. Това беше логичен компромис. Веднага щом роботът веднъж сканира дома и мина няколко пъти, навигацията работи напълно надежно.
Бавният старт обаче не трябва да ви притеснява. Картографирането се извършва автоматично и най-вероятно няма да следите всяка секунда, както аз по време на теста. Избягването на по-малки предмети от друга страна работи отлично. Леко помести някой от тях, но наистина съвсем малко. И това EcoVax го е усъвършенствал както малко други. А сега ще разгледаме и други важни технически параметри. Има батерия с капацитет 6400 мАч, обикновено предназначена за електромобили, като първа в сегмента на роботизираните прахосмукачки. Освен това поддържа новото му супер бързо зареждане Power Boost, така че за мощността е добре осигурено. Сдвоените сензори, които предпазват робота да не падне, например, по стълби или от други височини, също са тук, разбира се. Благодарение на технологията TruePass преминава прагове до 24 мм, което е средно за роботизираните прахосмукачки. Когато е тъмно, робота си осветява пътя със собственото си фенерче. С помощта на камерата на прахосмукачката дори можете да наблюдавате домашните си любимци през приложението. Шума на прахосмукачката е около 60 децибела. Зависи колко висока всмукателна мощност му зададете. Това беше от мен за EcoVax D-Bot X17 OmniCycle. Ако у дома често имате животински коси или дълги коси, това е най-добрият избор за вас в момента. Надявам се, че съм ви помогнал с избора на новия ви домашен помощник. Ако е така, ще се радвам много, ако се абонирате за нас. Очаквам с нетърпение да се видим отново следващия път. За сега, чао!